През четвъртия месец от бременността ми започнах да получавам болки долу ниско в коремната област. Записах си отново час за консултация с лекаря ми. Той отново ме успокои, че всичко е наред, че тези болки се получават от натоварване. Трябва да съм спокойна, да си почивам повече, да не се стресирам, да не вдигам тежко, което аз правех. Предписа ми хапчета с магнези, за да може да облекчиме болките. След което видяхме за пореден път моето бебче, което вече се вижда, че едно малко човече се е оформило. Попитах го за пола, тъй като бях много любопитна. Той ми каза, че е момиче, но все пак не иска да ми обещава нищо, не е категоричен. Аз много се зарадвах, тъй като искам първото ми дете да е момче. След няколко дни започнах да го усещам как мърда. Беше една вечер. От лявата страна започна да ме рита. Корема ми започна леко да се издува от тази страна и аз се оплаших, защото за първи път имах тези усещания. Обадих се на майка ми, попитах я, описах и състоянието ми, попитах я какво се случва. Тя се засмя, зарадва се, каза, че това е нормално, че това е бебчето, започнало е вече да рита. И аз успокоих. Впоследствие, в следващите няколко дни, коремчето започна много да ми се издува, да не мога да спа по гръб, по корем, основно на лявата и на дясната страна, като през нощта често се събуждах, за да се въртя, защото ми тежеше. Килограмите ми не се промениха особено, за сега си остават нормални. Не съм качила. Нямам нужда от специални дрехи за бременни, тъй като гледам да нося панталони с ниска талия или рокли, за да ми е удобно, да се чувствам удобно. Нося ниски обувки. Това са ми спомените от четвъртия месец.